Днес ще почнем една нова поредица на име Майнкрафт, която такова някакъв мод на Майнкрафт не трябва да е. Сега, някакво кучени дъвче. Няма да лягаме да спим. И ще почнем да играем направо. Отидохме в някаква дупка. Която е дупка? Уф, да. Тя дупка я забравих тук. Сега продължаваме. Сега ще минем цялото подземие. Как съм толкова стъп? Трябва. Колко? Това е другото подземие. Това е другото подземие. Сега продължаваме. Като това го скочи. Така. Тая точка спре да ми свети, защото нищо не мога да видя. Така. Кои-та? Майко ти доста. Да, тук му направих една градинка, че сложих. Какво не? Това стана в картинката хорошо. Така. Кому го тръпта? Не, аз съм... Това е светещото. Мога да... Аз съм метални инструменти. И траста вече не е готова. Почнах да правя траста. Да е така. Един торч. Ако там един торч прави. Това е просто някакъв блок. Нищо не се прави с него. Шоп. Нищо не мога да купам. Не, да се направи. Ма нямам толкова бързо. Това. Сега. Какво искаш? Откъде да ги намеря тези неща? Съко от пясък. Най-лесно. Песък да искаш. Пясък. Да се качим на третия етаж. И довършения етаж. Да ви покажа, че не е довършен. Да. Ето. Просто и тъй хубаво да бъде. А ти може ли да се махнеш? Уф. Да, направих мост към някакви търфета.
От трудения прата Егър Либата. Ето е схемата. Да, едната колеба. Това е подземен подлез. Чакай, аз съм паднал в подземния подлез. Какво? Една къща, която направих. Да. Сега ще съм направил така. Айде сте вече. Нека продължим тук. Не разбрах. Да, някъде това беше. Ето я. Не мога да я покоча, не защо. Ето така ще мога. Сега на какво беше? Чакай. Мога ли? Така да не мога така да го качам. Това ти е баня. Мисля, че ще мога. Защо не? Скачам ето също. И ето тук защо? И се изкачихме откъдето дойдохме. Браво, аплодисменти за нас. Да, направих път към няколко дървета. Какво да правя? Влезме за трети етаж. Някаква хипер голямата фермичка ли? Вие какво ще пишете в коментарите? Направя трети етаж. Все виждам, че е много. Преди да ми достига. Порта! Не. Това ще го. Трябва да го вземам. Това ще го вземам. Сега почнем да ядем ягодките. Готов. Не пълен. Сега едно тук с дърво да направя точно. Пак става добре. Тук е... Да, господин Дърво, как живеете без дръжка? Летите във въздуха ли? Хиперактивни ли сте или какво? Добър живот в това дърво. Никой не може да го отсече. Това е доброто. Тук имам пак колеба. Къде? Ой, пак ли си тук? Вижте, мога да го яздя. Мога да го яздя. Това е направо. Вижте, мога да скача. На оградата. Хора. Качих се на оградата. Слизам. Благодаря, че ме закара. Става нощ, но аз нямам легло, защото няма как да се направи. Да ви покажа ли? Вижте, сега да покажа. Че не може. Това иска една прежда. Това иска две такива. А вижте леглото какво иска. Ако намеря, може ли моля да намеря леглото? Леглото
Иска такова и едно такова. Не прав. И стълба не мога да се направя. Това ще го намеря ли някъде? Компас. Какво? Чакайте. Сега. Виж, няма да правим този сорт неща, защото става вечер. И ще скачам да гледаме на терасата. Гледаме на терасата. Луната, вижте там луната. Не можем отдалеч, разбира се, да чупим. Но това там, където е довършено. Това къде стига. Трябва да се. Аз мога да знам. Какво е в този жест? Ами вижте какво неща съм направил. И това. И ще не правя. А вижте, защото нямам пари. А вижте това какво е. Как да се... Яйце. Това иска най-много. Само да ви кажа. Зуби. Тук имам крафтинг тейбъл. Какво мога да се направя? Явно само един чест. Еми ние тук ще направим. Ако искате мислете. Нищо няма да кажа. Чукай тук звели са. Две са. И айде. Какво става? Муцка. Приятели, мисля, че тук ще свършим това видео. Надявам се да ви харесало. С Богом от мен и до нови срещи.